Много приятна инициатива. Всичко, което подкрепя коледния дух и чудесата на Коледа, е добре дошло за всички дечица. Още не знам дали ми харесва, иначе видях във Фейсбук информация, не е достатъчно добре поднесена. Нито че се съвпада, нито някой знае каква е организацията. Като си има предвид, че за поредна година, може следващата да е по-добре. Детето ви вълнува ли се? Развълнуван беше, не знам, ще видим до края. Да бъдат живи и здрави, много щастливи, много късметни. Всичко най-добро им пожелавам. Преди всичко здраве, щастие, късмет, успехи и каквото си пожелая да им се сбъдне, разбира се.